Искам да разгледам целия замък. Разбира се, ще ви разведа навсякъде. През хода и по стълбите и все напред вървим, за да не се изгубим. Тук дори за миг не се делим. Галерии без край, а зад всяка врата се крият чудни стаи, но пък всяка е различна. Знай, да, мой чуден дом, голям, красив, така прекрасен, весел, жив. Дом носи свят и пълен с дух. Ще ви покажа всичко тук. Но най-любимото за мен не е декорът позлатен, не е и лукс, не са градини или трон, а семейството, без него няма дом. В стаята ми вече сте. Леглото, виж лампите, я погледни през прозорците. Виждам чак до моето кралство даже. В тронната зала сме, тук гости срещаме. Това портрет семейен е, ма изглеждаме добре. А според мен прекрасни сте. Амбър и Джеймс изглеждат толкова кралствено. Това не значи, че не са забавни. Джеймс е много весел и се разбира с всички. Амбър е най-добрата сестра. Малко е претенциозна относно приятелите, но спокойно, тя ще те хареса. Щом ти казваш, какви неща обича тя? Обича изискани дрехи и чайни партита. О, и вече много харесва магии. Обича магии? Ще й покажа магическите си криле и тя ще ме хареса. Добре, но не трябва да правиш нещо специално, за да те хареса. Ще разгледаме ли замъка или не? Хайде насам!